Дами и господа, гнусният Цейсан така и не разбра как се играе тази сложна рап игра. Че живеем в България, на Балканите, и че в България, и че в България. Продължаваме. И че българските символи са Бай Ганьо и Хитър Петър. И не може на 8-та миля да викаш 4-тия километър. Разбрали бе, Цейсе, гнусното Цейсе. Повръщам отгоре. Значи трябва да дърпам около, нямам нищо на ум. Всъщност мога да римувам с покрива на цум. Но така в някакви тъпоти и интриги се забъркам отново. В някакви словесни засади, престрелки и думи от олово. А обществото с ножа дебне да ми среже езика, щот си мисли, че с михорапа сме лика прилика. На шибаните времена като тези, хубавото е едно. Виждаш кой ти е приятел? Между другото не съм си платил данъците тази година. Писна ми да купувам на всеки нов министър лимузина. Та нали на бачкаторите се крепи успеха, на всички, които пропагандират утеха под скъпата си дреха. Родната реч в ефира, за ухото ми е мехлем. Тук служете цензура, що ще кажа всички от СЕМ са в моя харем. Да, вервайте ми, дори и тия си пускат скат да си ударат Албена Цървулева една чекия. Материалистите в държавата са 100%. Всеки се състезава и кара в насрещната лента. А ако отстрани на пътя е спрял, или подкупва чингета, или гума е спукал, или току-що е пикал. Ако е парцал, може просто да стои да чака да дойде да го офертира Джоро Мерцедес или Тошо Кадилака. Техните хора ходят на огромни хонорари, пускат си плейбека, пият чай с мед и не пушат цигари. О да, за всички сега. О да, за всички сега. О да, храна за всички сега. О да, о да, за всички сега. О да, за всички сега. О да, храна за всички сега. О да, за всички сега. Почвам да се повтарям, май нещо не се получава. Денем се пота на микрофона, а вечер луната изгрява с тази песен. Идат не кой да е бременските музиканти, сядат на бара и си поръчват кока-коли и фанти. На аванта започва празненството, но имат малък проблем относно мнозинството. Но седи колко си се въздържали, нема проблеми в рапа, сядай пием, ама ще пушим с медали. Като всеки новобранец доверие гледах живота, но доверието изчезна първо, после изчезна оборота. В държавата нищо не остана, не гледай мене, а колите хапят, дори и да е до колене. От вестниците в очите ти само лъжи, не вярвам, не чувам, първо парички ми вържи. Щом до там сме изпърдели боба, че бат Бойко ще прави на своите алкохолна проба. Когато се върна назад в дните, виждам мечтите, че исках да затворя на глупаците устите. Защо викам после, нека си лаят, не пречат, покрай малко умни рими могат да се очовечат. През това време аз ще се напуша отново. Да, не ме вълнува много къде е хип-хопа бе. На фолк форум обира награди, а кой го кръсти, не ми казвай дедо Влади. Ще ми стане много тъп на европейците филма, ако трябва да се върна на нивото на Прети Уилма. Говоря за преговори горещи, целувате се, прегръщате се, утре ще си пържали яйцата на свещи. Господин министър, в отворено писмо към вас езикът ми е пъстър. На ваш език е сваля гащи до педава, а на наш е по-просто съюз е без държава. О да, за всички сега. О да,